să mergi. Ca, haide tu, că... Opa! Opa! Haide, pac! Dai concită, zică, ce bani ești, Tobi? Dai concită. Dai nătate de concită, după să vorbim. Cui să spune? Că dai concită, că dai concită. Opa! Ei, ce povedeam, mă! Haide, pac, ne prăvi ghi să mergi. Dai nătate de concită, ha? Не може ли? Сложи топчето първо. Топчето. А, така. А, другото топче. Другото топче. Другото. Това е конче, не е топче. Дай на тати. Дай кончето. А, така. Браво! Дай бебето. Дай другото конче. Дай топчето. Къде е кончето? Дай кончето, кончето, къде е кончето? Другото конче, къде е кончето? Дай ми кончето. Ето го. А, така, дай. Опа! Няма ли Искали да играеш, ай? Искали да играеш? Айде, искаш да играеш с мама. Айде с мама да играеш. Мама да играе. Иска ли мама играе кончето? Нади кончето, вземи кончето. Кончето искаш? Айде да играе с кончето тук. Искаш ли? Къде е мамо кончето? Ще падне. Да си поиграем с играчките. Ела да видим къде са играчките. Айде с играчките. Слизи долу, слизи долу. Чакай да го фана. Иска ли да тичаме? И сега се хвани. Иска ли? Да, ти да го фани, я го... Айде да те хвана сега. Айде да бягаме. Айде да бягаме. Айде да бягаме. Чакай да го фаним сега. Айде, хвана го. Дай конче, ела, ела, мамо ще го вземе. Ела да видим. Оп! Я виж мамбата, къде е лампата? Къде е лампата? Къде е лампата? Искаме да видим кучинчето. Я виж мамо, къде е кучинчето? Ето го кучето. Ето го кучето. Ало, кучето, кучето. Как прави кучето? Я виж тук. Къде е слънчето, мъде? Дай топката, дай топката да играем. Дай топката на мама. Къде е топката? Топката тук ли? Къде е телефончето, да ти? Алло, алло. Алло? Къде е топката? Няма е топката. А, това какво е? Къде е топката? Топката. Къде е топката? Ето, я покажи. Я покажи къде е топката. А, така, хвърли го това. Дай на мама топката. Я покажи топката. Дай на мама топката. Дай на мама. Къде е бебето? Не така. Кой хвърли? Кой хвърли? А, дай топката. Дай на мама топката. Дай топката. Ела, виж, дай топката. Опа. Дай топката. Дай топката. Къде е топката? Дай да пуснем колата да върви. Хайде. Хайде. Опа! Дай колата. Бързо, дай на мама пак. Дай да го пусне пак колата. Дай бързо да пуснем колата. Дай да пуснем колата. Опа, виж там колата къде е. Дай пак. Айде, айде пак. Опа! Дай пак да пуснем. Айде. Опа! Дай на тати топката, е там. Ела да сложим очила. Дай на тати топката. Айде, дай на тати топката сега. Айде да дадеш топката на тати. Дай на тати. Дай, дай. Дай топката. Софи, дай. Дай на тати топката. Айде, браво! Дай топката на тати. Дай на тати. Дай на тати топката. Дай на тати. Хвърли топката. Хвърли топката. Хвърли. Хвърли. Хвърли топката. Хвърли топката. Пусни я на земята. Дай на мама топката. Пусни на тати. Дай да хвърли бе. Пусни. Да, на топката. Хвърли топката. Ела да сложим очилата. Иска ли очилата да сложим? Опа! А, хубаво момиче! А, ти хубаво! Я мама да го види! Я мама! Айде! Айде пак да ги сложим! Ей, ти хубаво момиче! Я мама да го види! Айде! Ето го! Я да го види! Няма го! Айде пак! Няма го! Няма го! Айде бебето да се поиграме сега.
повече. Иска ли да бутаме количката, мамо? Я виж, бе. Я, кой е слази на криво чулата? Ти си артистка, ма тати. На. Артистка. Ще буташ ли количката? Айде количката. На бебето така. Дай на мама количката. О, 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 спи ли бебето? О, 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 о. Айде, ма тати. Ти друг път така я буташ тая количка. Сега не щеш да я буташ. Опа. Айде, па. Е, я дай на мама бебето. Дай на мама бебето. Дай на мама. Дай на мама, бебито, а? Дай на мама. Хайде, дай на мама. О, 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 нане ли бебито, тети, а? Нане ли бебито? Нане. Служи вътре, бебито, бебито. Дай ги бебитата, а? Ще падни бебито. Дай мама да сложим бебето да нани. Айде нани бебето. Айде лада бутаме. Айде така. О, двете бебета. Айде. Опа. И да сложим очилата. Айде. Айде бутай. Айде бутай бебето. Бутай бебето. Бутай. Да, дай това бебе. Айде така. Така ли правим, дети? Чакай да падна. Чакай да падна. Чакай, сама ще си играете. Тя знае. А, в къщата ли го ставиш? А, а къде
къде е другото бебе? Другото бебе, къде е другото бебе? Другите бебета. Вземи другите бебета. Ето. Е, другото бебе, къде е другото бебе? Още има бебе. Бебе? Извади бебето. На. Най-тия бебета. А, така. Служи ги вътре. Служи ги. А, така. Няма вече. Няма повече бебета. Няма вече. Няма. Айде. Айде, затвори вратичките. Сега се затвори вратичките. А, така. А, така. Ето бебето с количката. Бебето с количката. Искаш ли бебето с количката? Да. И едно бебе, не да го преспива детето. Знаете ли бебе? Да го преспи. Иска ли да го преспи детето? Вкъщи. Всичко вкъщи. А, така. Айде. Не, това не. Това не е вътре. Няма място, дай. Дай на мама кривачето. Дай. Не, не. Изчупи. Там няма място. Че... Няма. Остави го това. Е, това го слушай. Кое има място? Виж дали има място. Не е хубаво това. Това е покрива на къщата. Фърли го, фърли го това. А слънчето? Къде е слънчето? Дай. Я Софи на мене слънчето. Къде е слънчето? Я виждате къде е слънчето. Виж къде е слънчето.